уважаеми съграждани, уважаеми общински съветници. Предстои да вземем решение, което е адресирано към голяма част от нашите съграждани. Нека подкрепим предложените от нас промени. Нека не оставаме равнодушни към случващото се. В настоящия мандат по предложение на кмета и екипа му наказахме достатъчно свищовските ни съграждани. Увеличена такса битови отпадъци през 2017, с която бръкнахме в джобовете на всичките ни съграждани. Особено силно се усети ударът върху бизнеса, който и без друго трудно оцелява. Остава въпросът обаче как се изразходват средствата. Получиха ли съгражданите ни по-качествена услуга? Зимното почистване по-добро ли е, след като разполагате с повече средства? Доволни ли са хората? С мълчаливото съгласие приехте и новата висока цена на водата, като подкрепихте бизнес плана на ВиК Йовковци. Минаха близо 3 години и половина от мандата ви и вече нямате право да се оправдавате с предходното управление. Несъстоятелно и хората разбраха, че ги подвеждате. Днес предлагате и увеличение на данък МПС. Отново нашия въпрос и на съгражданите ни. Защо пътната инфраструктура е в това състояние? До кога ще караме колите си по неподдържани улици? Изтеглихме заем от близо 2 милиона лева, които ще се плащат от съгражданите ни, но кога ще започнат ремонтните дейности? Разкопахте и оставихте цяла зима кварталите в дупки. Настояваме средствата от данък МПС да се използват целево, единствено за поддръжка на пътната инфраструктура. С предходното управление ви остави близо 4 милиона приходен остатък. 3 години ви питаме за какво похарчихте средствата. Отговор така и не получихме. Отново се изказвате неподготвена, както винаги. Госпожо Караманлиева, имате думата. Господин Генчев, аз предположих, че така ще реагирате. Вие 3 години и половина се стараете да опорочите смисъла на заседанията на Общински съвет Свищов. Принизихте нивото на тази висока трибуна и стигнахме до там да си говорим махленски приказки. Това тук е трибуна на общинските съветници. Не е ваша трибуна да си правите предизборна кампания. Късно е, господин Генчев. Късно е. Дори да извикате 13 състава, да гръмнете с 200 фойерверки, няма да успеете да заглушите гласа ни. Защото гласът на коалиция за Свищов, гласът на колегите отляво е гласът на хората, които се борят за истината. Благодаря.